Скъпи гости, скъпи дами, една много хубава песен, песента Ей години пусти да сте, що минахте како река. Това е една хубава, прекрасна песен от шефката Юлия Бикова. 100 точки за оркестъра. Поздравява всички дами, като ви желая да сте винаги така красиви и усмихнати. Поздравява своите деца, внуците и най-вече моя голям приятел, войводата, своя шеф Себо. Поздрави от Христа ми фамилия за моя другар. Това е по негово желание песента Ей години пусти да сте, що минахте како река. Юле, аз също те поздравявам с тази песен. Това са истински песни. Нема само да пееме талави тук. Я да видите младите сега каква хубава песна. Поздрав от Юлия, от шефката, за всички дами. Честит празник, да сте живи и здрави! Песна, хубава песна! Поздрав специално и от София Мафия, за баба Юля, за сватовете, още 20 точки! Поздрав и от шефката Юлия, за своите сватове, за децата, за внуците, да сте живи и здрави, благословени! Боже, очакване, световна сватба. Ето виждам шефката тука, на пачка метал, шефката, да е жива и здрава, поздравява. Поздрав специално от шефката. Това е шефката на нашия брат, на господин Пачка Метал, президента. Поздравява войводата, дедо Себо, баба Юлия. Поздравява своите сватове, своите деца. И казва така, всяка майка граничар не ражда. И 50 точки за оркестъра. Всяка майка граничар не ражда. Василе, я жажик и шефка в това. Ей, друга ли, кажете ми, падот от вас, кой го знае, долго дома не съм одел. Кажете ми, патот кае. Е, другари, кажете ми, веднъж патот ке го фатам, татко синот си го чека, сакам дома да се врата. Е, години пусти да сте, що ми жали не ме видел, от тугина син си чека. И години пусти да сте, ми сменихте села лика, а во душа иста полка, весь ден тато глас ме вика. Еще! Айде, Юле! Да се жива и здрава! Поздрав специално от баба Юля, шефката, за всички дами по случай празника. Поздрав специално и за своите деца, и за своя шеф, за Себо войводата! Поздрав специално и от шефката!
за своя шеф, за президента на фирма Пачка Метал, за Бойко Борисов. Специално. Обаждане и от президента на фирма Пачка Метал, за своята шефка, за своите деца, за Нади шефката. Всяка майка граничар не ражда. Овде живото те лаже, решив дома да се вратам, некиам татко да е даже. Е, другари, кажете ми, веднаш пато ке го фатам, татко синот си го чека, решив дома да се вратам. Е, години пусти да сте, що минахте како река, татко жали не ме видел, от тугина си си чека. Е, години пусти да сте, изменихте цела лика, а во душа и слаболука, без ден татко глас ме вика. Скъпи гости, подро специално от шефката Юлия. Подрови специално от Херо. Селами Печаенке, Пепоренче, Пелноконенке. А най-бут беше Феске Себоске. Е, Печавеске за президента на фирма Пачка Метал, за Бойко Борисов. За всички дами, за всички жени по случай празника от шефката Юлия. Обаждане от господин президента Пачка Метал за своето сърце, за своята майка, за своята майка Юлия Пикова, за своето сърце, за своята шефка, за Надя, за своето сърце, за своите деца, да са живи и здрави. Поздравявай сватовете и всички дами. И от господин войводата от село за Юлия Пикова. Е, другари, кажете ми, пато от вас, кой го знае, дълго дома не съм отел, кажете ми, пато кае. Е, другари, кажете ми, веднъж пато ке го фатам, синот си го чека, сакам дома да се врата. Е, години пусти да сте, що минахте като река, татко жали не ме видел, от тугина син си чека. Везде татко глас ме вика. Айде, Юлия Пикова! Си жива и здрава, сестра ми, с децата, с внуците, с господин президента Пачка Метал и с войводата. Да сте живи и здрави! Честит празник!